4 часа бъбрене с приятели, 3 кока-кола победители. 12 часа сладки сънища, 12 кока-кола победители. 2 часа натягване с ролери, 2 кока-кола победители. 3 часа шеги и закачки, 3 кока-кола победители. На всеки час един кока-кола победител печели страхотен музикален телефон. Търси този символ под етикетите на Coca-Cola и Coca-Cola Light. Събери 10 и се регистрирай. Проверявайте смета си на всеки кръгъл час. Coca-Cola. Жажда за музика. ADSL. Два пъти по-бързо преди. Само сега. 2 мегабита за 15 лева и 49 стотинки на месец. Тези наситени цветове. Това нежно усещане на кашмир. А косата ми? Косата ви също може да изглежда като кашмир. С Палете Делукс. Сценни протеини от кашмир за обогатена грижа. Придава чувствен цвят и съблазнителен блясък. Толкова мека, че ти се иска да я докоснеш. Палете Делукс кашмир. Шварцкоп. Професионална грижа за вашата коса. Ново. Изключителната серия кафяви нюанси. Палете Делукс Gold Gloss Browns. С златисто бляскав ефект. За кафяви нюанси с разкошен блясък. Ценни като чисто злато. От само казвам аз сладка лица. Мириша, така сякаш ще израснали в градина. Да, така е благодарение на новия бонус. Салон и жасмин. Ингатен фиека рези, кадо по визита ла коафор. Насладете се на свежеста на новия бонус 2 в 1 натура. Салоя и жасмин. О, те усетиха аромата на цветята. Май ще ни подгонят за още една обиколка. Диаца и жака в тесте. Бонджарна. Бонджарна. Че, шпек леки перлей. Шпек леки? Си. Не, не, искай да внашка. Грация, сеньор, грация! Любимия шпек. За любимите хора. Не просто шпек, а леки. Дино 1990, ай зим, информация и анализа. Куриерul Național. Mulți vă spun ce se întâmplă. Куриерul Național vă spune și de ce. Колко е сладко. Да, защото е в евро. И само сега с изключително ниско съдържание на лихва. Да, да. Само 6,20% плаваща лихва за целия период. Насладете се на сладката лихва и кандидатствате за жилище кредит в евро до края на август. Плаваща лихва само 6,20% за целия период. Сега от Пощенска банка и Дези банка. Е, на това му казвам аз сладка лихва. Ярният е Къде е в мрежата? Това мрежа, мрежата е навън. Следния пакет B-Connect Weekend Plus получаваш 2 сим-карти, 20 безплатни уикенд минути в мрежата на Global при всяко презареждане и подарък – волейболна топка. Само за 13,98. B-Connect от Global. Корейда. С горещен тратамент фачал антибатрумира и фиекара зи, Avon презента крема да нокта Emilia Juvenet. Шепте зи за демонажира професионала. Судеца кум репрезентатор Avon. Това спуне ка виитори îți râde. În milioane de români, 500 sunt miliardari. Suntaver ce reprezintă o treime din produsul intern brut. Marți 14 octombrie, Adevărul lansează în premieră topul peste feste lui Stelică. Povești de viață îl consiliază astăzi la 5 pe B1.